слабо викате. Искате ли да играем? И сега няколко думи преди игрите, които ще са много интересни. Да ви се представя. Аз съм Вера Станишева от Югозападно държавно предприятие. Днес ние сме домакини на една инициатива за борба с пожарите. Югозападното предприятие с директор инженер Валентин Чамбов. Официални гости са ни доктор Ани Петракева от Изпълнителна агенция по горите. Инженер Сашко Попов, директор на регионална дирекция по горите Благоевград. Инженер Красимир Андонов, директор на парк, държавен парк Рила. Доктор Кирил Алексиев, директор на РИМ Благоевград. И комисар Валентин Василев от Регионална служба за борба с пожарите. Добър ден и от мен. Най-напред бих искала да изкажа сърдечна благодарност на всички организации и институции, които се присъединиха към инициативата на Министерство на земеделието и храните, Изпълнителна агенция по горите, в тази кампания за борба, за превенция срещу пожарите в нашата държава. Но най-вече искам да благодаря на всички деца, младежи, които са дойдоха днес и посвещават времето си тази сутрин и ще се присъединят към инициативата ни и ще научат с помощта на нашите горски педагози за това какво трябва да направим, за да не избухват пожари в горите и в страната. Драги, скъпи деца, благодаря ви, че сте тук. Сигурен съм, че след днешното събитие всички вие ще бъдете много по-подготвени, като сте в гората, да знаете как да се държите, да предупреждавате и вашите родители как да се държат, защото един пожар нанася вреда не само на околните дървета, на всички съобщества, които живеят вътре, малките животинки, по-големи животни, така че вашето внимание, повишено внимание в гората, ще обърнем внимание и на вашите родители, ще нам се пренесе, ние да нямаме много работа, ние и колегите от пожарната служба, да нямаме много работа с гасение на пожари, а да си гледаме другите работи, службата на гората, опазването на природното богатство на родината. Благодарение на вас и на вашите родители, разбира се, сме сигурни, че няма да ни се налага да правим действия, които не са ни основно задължение. Сигурен съм, че след днеска вие ще бъдете много по-подготвени и няма да сте небрежни в гората, ще бъдете внимателни. Благодарим ви за участието и пожелавам весели игри днес, които да бъдат и образователни. Разделили сме на 10 станции. Моля учителите да ни съдействат, да разделим децата. Аз съм номер 1 с групата от 9 училище. Всички останали да ги разделят групичките на по 2. От единия учител ще е с едната група, с единия горски педагог. И 9 по 2. Всички групи по 2. Добре, значи 9 училище ще се разделят на 2. Да почнат самите учители да си разделят дечицата, за да можем вече към тях да прикрепим по един горски педагог. Айде сега да видим кой ти е. А вашите кой учат?